Е, тук ги пробвай в тоя улей. Е, тук. Не е честно с това. Не е честно, Марто. Даже си я удължи. Е, така я щупих моето. Да, е така си чуп. Едно на нула за пат, Марто. Не. То ще е 40 на 0, разбираш. Ти да минеш през вира, да скачаш, след това пускаш тенкарата, брат, и една след друг. Аре, първи бейби пастървок. Рън, бичес. Куче. Е, кътка, тоя май ще трябва да си го взема в мене. Бате, това няма дигане от вира, бе, ти нормален ли си? Ела да е прошката, пани. Леко само, че е много крехко и старят. Давай. Я, не. И въпреки, че е толкова малка рибата, бате, ти е какво прави? Бах ти бъйте. Ма та не е много малка рибата, да ти кам. То няма дигане също. Е, бата. Ай, днес ще има забавление. Марто още не беше слезнал първото подаване и риба. Даже не му го инструктирах как да мята то. Стая тенкара просто се разцеп. Не мога да се тръкна, трябва да изхвърва кепа, Марто. Второ мятане, втора риба. Не можеш, то всъщност трябва да е един метър по-дълго, за да си фанеш кордата и с кордата въдицата не я дърпаш. Така, на големата камола, брат. Тлъст балканец. А? А, тук. Ето какво донесе течението на реката, някъде тук. Малко балканче. Докато вада моя тигър, видях и малко балканче, което за съжаление не е оцеляло. Явно е хванато доста кофти. Сега на по-плиткото ще го извадим да го видим дали е от днес. То още е живо, хора. Още е живо. Още е живо, но не съвсем. Явно са го отрепали. Полуизбледняло е. Предполагам, че е нагълто. Ето го, тук има следи от хващане, но явно не са се отнесли с него добре. И са уморили рибката. И вижте как е побеляло от стрес. Може би е вадено на суша и е държано прекалено дълго и са го пуснали, но рибата си е заминала. В момента, в който избелее така рибата, това значи, че тя умира. От стрес или от нещо друго, но това е хванато сега. Колегите по-нагоре са го хванали, пуснали са го и си е заминал. За съжаление, нищо не може да се направи. Съсипали са рибката.
Марто ги купардисва там с тенкарата, го гледам от тук. Че 6 подред. Номер 9. Ох, като стоп. Ох, как чукна. Сега спря да вали, ще се върна малко назад да видим дали ще излезе някоя топалка в бързаите, ако е слезнала от тук от дълбоките вирове. Това, което използвам, виждате каква тлъста гъгрица е, може да я видите на сайта. Това са силиконите на Либра. Страшни смрадове. Е, верно ли ще батерията? Верно ли нямаш? Ма не, бе, брат, трябваше ми за тая камера беше да направя това, бе, брато. След 10-та риба изхабил батерията на камерата, която трябваше да мятам на ръката и вика, аз мога си хода. Аз сме тука от половин час. Тенкарата определено му хареса. Си ходиш, ама... Друг път! Друг път! Хедшот! Хедшот! Ще разплиташ ли? 3, 2, 1, дай! Леко, леко, леко. Чакай, хова, дигни. На косъм беше. Чакай, не пипай, чакай малко. Здрасте. Още не е свободило. А, не, а. О, брат. Та. Това няма нищо общо с тая на даката. Дака е, бе. То тук е боя. Викни го, ще го закарам на едно место. Ела тук, бе. Е там в Бързея и сега ще заведем на едно топ място, иначе мята ще е там. Е тук в Бързея. Новата тенкара, хора, е доста по-стегната, има доста по-голям пауър. С нея предполагам, че ще извадим доста по-големи риби, пък е и доста по-ефтина. 160 кинта е, за разлика от другата, която е 260. Може да видите всичките тенкари, има една от 90. Долу в линка в описанието или в линк в коментарите ще оставя линк към сайта за тенкари. Ако ви е интересен този вид риболов. Да, тая е от добрите. Тая си е трапезна. Тая дава жега. А, ето това ти. То фана за сутринта на един вир на тука да е стриби, вика аз мога си хора след половин час. Блейко остав. Сам ти само му фанеш цаката и ги приключваш. Не, тая е малка.
и е, е така заставаш, ама на неко е по-плитко такова бързайче. Или е там, на, е там па на циганския, какво ги направиха на ден? Под циганския тот, под циганския. Майко! Там ти страда. Айде, гледай на Мишо водиците, не си купиме такива, бе. Миналия път лових цял ден с нея човек с 50-60 риби и успех да изкарам един 40 санта балканец. И до там, даже не може да я пробиеш та, като ти удари некоя от метроицата. За съжаление, въобще не спря да вали хора, ние си мислехме, че ще спре, но вали напоително яко. Аз не знам защо този път не си взех якито на Savage Gear, което е водоустойчиво, ми взех това. И направо прогизваме, така че ще направим някаква пауза. Или може би ще приключим риболова. Покефихме се с тенкарата да видят какво се случва. На всеки, който я дам, направо припада като хване риба с не. Особено тая новата, даже и пауърче има. Това е малко пауза да се стопля. Ко става, бе, твичери? Купърдисах ги сутри. Това е, твичери. Думнахме по един дюнер и сега палиме и си тръгваме. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да шибнете един лайк, ударете subscribe бутона долу с крак. Линк за очилата може да видите долу в коментарите и в описанието. Тие са много яки и си заслужават цена, качество са мега добри. Да направим една презентация накрая, вижте и линка към Patreon. Айде, чао и до скоро, до следващия път.